Добра среща, уважаеми зрители, и честит 3 март! По-голямата част от днешното издание на Да сме живи, да сме здрави ще посветим на националния празник на България 3 март. България празнува! Да празнуваме и ние! Само 2 години след освобождението, през 1880 година, 3 март влиза в празничния календар на българите. Но едва през 1990 с решение на парламента, датата е обявена за национален празник на страната ни. Днес, да сме живи, да сме здрави, ще отбележим празника с много песни, тематично свързани с него. Ето как народният певец се увековечил в песните си случилото се през черните векове на турското робство. Oh,
накрая. Thank you.
чули, разбрали, пусти душмани проклети, ти мазмата писали, та я на царя пратили, ти мазмата писали, та я на царя пратили. Собирайте се, Българе, глава дигнали, царството да си преднимат. Българе, глава дигнали, царството да си Турчина рада.
ходил в град на Дюкяна. Този празничен брой на Да сме живи, да сме здрави ще отделим малко време и за рубриката Загадка. Припомним ви мартенската загадка. В кой от изброените пет празника водата не присъства като основен обреден реквизит или необходимо условие за правилното протичане на съответните обичаи? А. Йорданов ден, Б. Иванов ден, В. Бабин ден, Г. Сирни заговазни и Д. Гергьов ден. Отговорите ви с вярната подточка очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на март. Сега е време, уважаеми зрители, да се разделим. От мое име и от името на екипа на Да сме живи, да сме здрави, приемете пожеланията за светли и мирни бъднини на милото ни Отечество. Преди да се разделим, бих искала да пожелая и весел Тодоров ден на празнуващите утре. На имениците в аванс, хубав празник! Приключваме за днес. До среща в Деня на младенци, 9 март! Thank you.